Тракийският дух витае и днес от несравнимата по своето значение и уникалност казанлъшка гробница. Тя е открита случайно през 1944 година, североизточно от град Казанлък в парка Тюлвето. В нея през 4 век преди Христа са били погребани местен тракийски владетел и съпругата му. Изградена е от камъни и тухли, измазани с фирхоросанов разтвор, и се състои от коридор, предверие и куполна гробна камера. Седналите един до друг съпрузи, сакралното докосване на ръцете им, прислугата, конските впрягове, тръбачите, известяващи тежката загуба, великолепните бойни сцени, трите препускащи от върха на купола колесници мъдро внушават несъкрушимото единство на радост и скръб, движение и покой, живот и смърт. Казанлъшката гробница е малка по размери, но заема изключително място в културната история на човечеството и е съвсем закономерно под специалната егида на ЮНЕСКО.